как се храня, докато съм на калорийен дефицит или хайде да отслабваме заедно. За закуска си хапнах 100 грама домашна млечна баница. За обяд си приготвям 122 грама варено рис, заедно с 78 грама пилешко филе, което съм го направила на тиган, плюс 120 грама червена чушка, която е печена и е буркан в случая. И да ви кажа честно, се получи много добре. След това си нагласих един протеин, който си го направих с прясно мляко, и това ми е една от междинките. Преди това обаче си измерих 70 грама манго, като винаги гледам с тебе да имам поне един плод. В случая днес хапвам манго. Опитвам се да се храня балансирано доколкото мога, като разбира се имам изготвен режим от треньор. Това са едни топки с кир, които правих, и вземам 4, за да мога да си поделя с колечката, като де-факто изядох само една. Тук виждате как си претеглям и протеина, за който споменах, който ми е задължителен почти всеки ден го пия. И за вечеря си изтеглих зеле,